Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Станко Томов, а до мен е група Waste of Time. Здравейте, тъй като вие отдавна нямате някакви нови записи, но все пак последните ви се казват Life и Hope for Better Days и са солиден пънк рок. Това значи ли, че по някакъв начин вие спирате с ска пънк заигравката във вашата група? Ами, не. Просто, честно казвам, последните песни така са се получили. Имаме други парчета с ска елементи. Като цяло не сме насочени изцяло в ска музиката, по-скоро вкараме някакви ска елементи, но както се случи в самата песен, т.е. каквито идеи има, но основно залагаме на по-бързите и агресивни песни. Въпреки, че нямате издадени песни, със сигурност сте измислили такива поне. Да, определено имаме нови парчета, като най-вероятно 4 или 5 от тях ще издадеме, надяваме се, тази година, като има, както каза ти, и тежък пънк, има и ска елементи, ще се получи готино, със сигурност. А освен издание, да чакаме ли нещо от вас, защото все пак наближава един юбилей, правите 10 години? Ами, като цяло мислим да направим, така да се каже, бранд на групата, нова визия, с тениски и всичко останали, мърч. Но едно по едно. Да видим как тръгне албума и заедно с това и новия бранд. Няма как да не те попитам за нещо много интересно около теб. Ти си инженер по образование и в тази връзка има ли нещо, което да свързва пънка и инженерството и влиза ли ти изобщо в употреба? Не, даже не мисля, че има инженери, които слушат пънк. Освен аз и нашия басист. А доколкото знам, или току-що разбрах, ти пък си математик. Еми, за съжаление, да. И се изучени хора, пък се занимавате с определена бунтарска музика. И бира пием. И с други неща се занимаваме. И това е идеята. В смисъл, пънка все пак трябва да е някаква критика и някакъв бунт, малко или много. Тоест показваме идеите си и така несъгласието с цялата система и всичко, което се случва около нас. Говорим си точно за идеи и за бунтарство, затова няма как да не попитам какви са идеите и срещу какво се борите във вашите текстове, какви са посланията. Еми, по-скоро са не точно хейтърски, но като цяло са по-кисели песните. Срещу какво се борим? Борим се, най-общо казвам, срещу неправдата и също се показваме нашия начин на мислене и сме против всичко, което е несправедливо. С това се разделяме. Вие също се борете срещу всичко, което е несправедливо и естествено гледате Music Space TV с мен Станко Томов.